Говоряки на тези направени, какво ти искат. A key difference in with the CBDC. Това е Bank of International Settlements. Това е стар клип. Това е на 2 години клип от 2021 година. Как се казваше, той е дебеле, не мога да се сетя. Някой напиши в чата как се казваше този дебеле. Голяма разлика, вика, важна разлика между CBDC-та и сегашните пари. Is the central bank will have absolute control on the rules and regulations that will determine the use of that expression of central bank liability. Е, че централната банка ще има пълен контрол за това как използваш парите. Дали отиват за найем, дали отиват за ток, дали отиват за вода, дали отиват за храна, дали отиват за бензин, дали отиват за кисело мляко, дали отиват за телешко месо, дали отиват за пилешко месо, дали отиват за кренвирши, дали отиват за самолетни билети, дали отиват за хотели и така нататък. Те могат да ти сложат бюджет. И бюджета, примерно, е не можеш да дадеш над 100 лева за гориво. Не можеш да дадеш на месец, не можеш да дадеш над 200 лева самолетни билети, не можеш да дадеш над 60 лева за такова, за продукти от животни, животински продукти. And also we will have the technology to enforce that. И ще имаме технологията, с която наистина да enforce that, означава да няма мърдане. Това, което кажем, това е. Просто технологията казва и ти опиташ да платиш и не можеш да платиш в магазина. И в магазина ще кажа, сори, пич, тъй като не можеш да платиш, връщаш продуктите и си тръгваш от магазина. Това ни го казаха преди 2 години. Bank of International Settlements. 2 години по-късно, 2023 година, в World Economic Forum, WEF. And the one final note I will make is that if you think about the benefits of digital money, едно последно нещо, което ще кажа е, ако се замислим над предимствата на дигиталните пари на централните банки. There are huge potential gains. Който има огромен потенциал, това предимство, което ще кажа, огромен потенциал. It's not just about digital forms of physical currency, you can have programmability. Не просто, че ще имаме дигитални пари вместо физически, кешовица, ами освен това ще имаме възможността да програмираме парите. Отново, какво означава да програмираш парите? Означава, че можеш да кажеш за какво може, за какво не може да се харчат. You know, units of central bank currency with expiry dates. You... Той казва, ще имаш примерно пари, 500 лева, преведени по твоята сметка, с expiry date. С други думи, те се само изтриват след 30 дена, ако ти не си ги изхарчил. С други думи, премахват се възможността да пестиш. Ти кажеш, сега искам да пестя, правителството обаче с една от банка ти казва, не, днес не можеш да пестиш. Този месец няма да пестиш, ще харчиш. You could have, as I argue in my book, a potentially better and some people might see it or a darker world. И съответно вика, съответно аз както говоря в моята книга и обяснявам, че това ще доведе до един по-добър свят. Вика, някои хора може си мислят, че това ще доведе до по-тъмен свят, по-лош свят, но не, той е до по-хубав свят. Where the government decides that units of central bank money can be used to purchase some things, but not other things. Където правителството, нали, може да ти каже, че можеш да покупуваш едни неща, но други не можеш. Redeems less desirable. Неща, които правителството смята за по-малко желани, по-малко, нали, правителството не иска да харчи през такива неща. Like, say, ammunition or drugs. Като, например, амуниции, патрони да не купуваш, или пък да не купуваш порнография, или пък да не купуваш наркотици. Or something of the sort. And that is very powerful. И това е нещо много силно, невероятно умение на парите на централните банки. Лудница. Лудница. Тия хора го казват публично, човек, не им пука. Не им пука. Защото много замислете си. Утре правителството ти каже, трябва да свалиш една апликация. И като я свалиш, там те чакат 1500 лева. Ако искаш ги свали, апликацията, ако искаш не свали, твой си избор. Правителството с закон, с регулация задължава всеки един магазин в Република България, всеки един бизнес, всеки едно юридическо лице, всяко едно едиско, да приема тия пари от този новия портфел, където ми начака 1500. Аз сега трябва да съм тъпунгер да не сваля апликацията и да не изхарча парите.
Нали? Трябва да съм тъпунгер. Купя 5 кашона монстъри. Изхарчвам ги парите на момента, отървам се от тях. Следващия месец пак ми прибежда 1500. Аз трябва да съм тъпунгер, да не се възползвам. Нали? Всеки би се възползвал. Някога се лъжа. Аз говоря против CBDC, въпреки ако бъдат CBDC, ще ги взема и ще ги изхарча. И следващия момент, защото ако не го направя, знаете ли какво ще стане? Другите хора ще го направят, тия, които не им пука. Когато те го направят, те ще задат инфлация. Но напечатани пари, завъртане на економиката, инфлация. Следващия момент, първицето пак с регулация, принуждава всички хора на държавна работа да си получат парите през този новия портфел. Така такъв е проблема. Може да харчиш на всяка и тия пари. За парите с цялата държава. Това е български лев. Ние сме правителството, ние решаваме кое е пари, кое не е пари. Всички хора на държавна работа вече използват само себе. Всички хора на държавна работа вече не могат да имат вземане данни с хората, които не са на себе си стандарта. Следващия момент. Бавно и славно спират да се отдават кредити във вид на не CBDC пари. Искаш да вземеш ипотека, добре, но ще бъде CBDC пари. И с други думи, или купуваш ипотека с CBDC пари и другия, който си продава имота, трябва да се приеме CBDC или просто не мога да го продаде. Освен ако някой няма кеш, който е много малко сделки се случват с кеш.